какво става, хора? Аз съм FireWall.bg и днес играем FIFA. В това видео ще ви покажа, бих могъл да кажа, моят любим отбор на FIFA, който използвам до момента, с играчи, които са ми на разположение. На някой от вас може да не им хареса, на други може да им хареса. Напишете ми в коментарите, ако мислите, че мога да го подобря по някакъв начин, примерно на някаква си позиция, вместо еди кой си да сложа еди кой си. Разбирате ме. И така, нека започнем с този така наречен Squad Builder. Като формация избрах 4-3-1-2, защото просто много ми харесва да играя с двама нападатели и 4 защитници. Можех да избера и 4-4-2, но класическа форма, но не предпочитам. Така, като вратар, както знаете, от предишни видеа може да сте видяли кой имам, а именно 96 рейтинг Тер Стеген. Този човек е много силен, според мен. Да, така ми се добре. Този човек, независимо че е висок само 1,87 м, е много добър и, между другото, освен Нойер, нито един друг вратар няма 4 звезди Weak Foot. Имам този човек от пакетче, както виждате, First Owner. Получих го на 26 март. Бях си вкъщи, виждате. И изиграл тогава за мен е 138 мача. Просто това е до момента любимият ми вратар от всички, които имам. Просто е много ефективен. Десен бек избрах Дани Алвес. Просто е много добър. Той беше в отбор на годината. Не случайно съм го избрал. 86 пейс, което е доста добре. Въпросът е, погледнете дрибълинга. Има 83 дрибълинг и почти 80 пасинг, което за десен бек е много добре. Той играе буквално като дясно крило. Ако го сложите на дясното крило, ще ви свърши точно същата работа, колкото ще ви свърши и като десен бек. Просто той тича по целия този фланг и да, просто уникален играч. Двойка централни бранители избрах да бъдат германци, а именно Мац Хумелс и Жером Боатенг. Сега ще ви обясня защо. Първо, Боатенг има почти 80 пейс, 87 defending и 84 physical и висок 1,92 м. Хумелс няма толкова много пейс, но има 88 дрибълинг, такова defending, извинете, 71 дрибълинг, което за централен бек е доста добре, 75 пасинг, доколкото Боатенг като дрибълинг има 68 и като пасинг 69. И 78 физикал и той е висок 1,91 м. Оу, на моменти тези звуци много ме дразнят. По-силните. И така, просто много добри централни. Много добра работа върши. Леви ми бек не е германец. Прощавайте. Бих могъл да избера Жорди Алба, но предпочитам да избера Марсело. Няма никаква разлика, макар че Жорди Алба е малко по-добре. О, боже господи, този звук. Но за сметка на това, не той беше в Team of the Year като ляв бек, а именно Марсело. 81 пейс, което за ляв бек е добре, 77 пасинг, 84 дрибълинг. Погледнете лявия ми бек и десния ми бек. 84 дрибълинг,
83 дрибълинг, 81 пейс, 86 пейс. Те буквално имат статистики на едни леви крила и десни крила. Те се движат буквално ето така. Тук, по цялото това крило. И десния бек съответно Дани Алвес е така, по цялото това крило. Също така има 81 defending и 80 physical. Много стабилен играч, просто много стабилен играч. И така се прави 4 за отбрана. От тази страна на халфовата линия, мисля, че сте се досетили кой може да сложа, а именно това ще бъде Тони Крос. Независимо пейс, погледнете другите му статистики. 81 шутинг, 88 пасинг. Той има с едно по-малко, мисля, че или за 2 пасинг от Иниеста, което е страхотно. Ако имах Модрич, можеше да сложа Модрич, но нямаше да линква с Боатенг. Така че реших да използвам Тони Крос, докато го имам. Много щеше да ми отползва, ако имах неговата зелена форма, която е като Тер Стеген, но е 101 рейтинг. Един мой приятел Георги я има. Колкото дълго стана това клипче вече? 7 минути, добре, не е зле. 82 дрибълинг, което е добре. Независимо, че няма чак толкова много пейс. Този звук. Мисля, че нещо с слушалките ми не е наред. Това са други слушалки, между другото. Това са Пионер, такива тапи. Надявам се, може да ми напишете в коментарите с кое мислите, че се чува по-добре, ако сравните това клипче с предишното, дали с бинца или с тези. Да продължим. Тук на тази позиция, мисля, че сте се сетили кого ще използваме, ако сте гледали мои предишни видеа. Ако не сте, ето ви отговора. Филип Лам. 75 пейс, което е до 4 пасинг, 85 дрибълинг и 87 дефендинг. Не случайно той играеше като десен бек преди време и е капитан на Байер Мюнхен. Ако го сложите тук, примерно на мястото на Хумус, той ще ви свърши абсолютно същата работа. Просто много, много добър. И тук, от дясната страна на халфовете, кой друг освен Андрес Иниеста? – 75 пейс, 72 шут, 89 пасинг, 91 дрибълинг. Не случайно е капитан на Барселона и е толкова легендарен играч. Мисля, че в FIFA 17 или след като навърши още малко години, ще го направят легенда, защото просто е Андрес Иниеста. И сега става лошо, защото идват предните три. Като Кам, като на английски Attacking Midfielder, избрах да сложа Хамес Родригес, който е много солиден играч от Реал Мадрид, независимо. 78 пейс, 86 шутинг, 84 пасинг, 85 дрибълинг и забележете 72 физикал, което е добре за височина 1,80 и 4 звезди скил moves. Забравих да ви покажа, обаче мисля, че Тони Крос има 5 звезди Weak Foot с 81 шут. Значи този човек може да стреля от всякъде, независимо от крака. Което активно означава, че е добър за лонгшот. Филип Лам по 3 звезди за двете. Иначе Иниеста по 4 звезди за двете. И сега,
двойката централни нападатели. Еми, тук отдясно, за да линква с Иниеста, моят човек с най-висок рейтинг като нормална форма, имам предвид като Rare Gold форма, именно този звук, мразя го, Луис Суарес. 83 пейс, 87 шутинг, 79 пасинг, което е добре, и 88 дрибълинг и почти 80 физикъл за 1,82 и 4 звезди и на двете. Skill Moves и Weak Foot. Който не знае какво значи Skill Moves, означава като финтовете, един вид дрибъла, финтовете, трикчетата. Weak Foot означава колко си добър, един вид показва тези звезди, колко си добър с, примерно, ако риташ с ляв крак, с десен крак, с лавия крак. И от другата страна е така наречения войник Карим Бензема. Много добър играч, 83 пейс, 84 шутинг, 75 пасинг, 82 дрибълинг, 74 физикъл, което за 1,87 горе-долу. И по 4 звезди и двете. И така изглежда един вид моят любим отбор. Както виждате, всички са с по 10 chemistry на сам играч. И да, рейтингът ми щеше да е малко по-висок, ако имах някоя друга така, с по-висок рейтинг карта за Team of the Season, например, но за сега не съм се здобил с такава. Един мой приятел има 101 Тони Крос и ако го имах и аз, щеше да е много полезно, защото рейтингът ми щеше на този отбор да бъде 189 или 190, не знам. Не, мисля, че ще е 189. И вече единственото, което ми трябва е по-висок форма Марсело и по-висока форма Карим Бензема или Дани Алвес. И вече отборът ми може да докара 190, ако ги имам и двете. Което е добре, ще се постарая. Сега, колко дълго стана това видео? Около 14 минути. Мисля, че мога да направя един матч от сезона. Добре, ще спра този звук, защото ме дразни много. Така ще спра и коментарите, за да няма така, с излишните шумове, мисля, че е много добре. Без излишните шумове. Да видим само Daily Challenge. Испания срещу Холандия. Добре, имаме време да го направим. Те са бързи. Тези Daily Challenge, както може би знаете, са доста бързички. Поне да го направим и да отворим един мини голд пак. Нищо не губим. Печелим даже контракт. Значи ние сме Испания. Добре. Давид Силва, гол. Водят ни. Това не е хубаво. Трябва да ги изравним един вид или да ги бием. Серджио Рамос. Ето от този човек се нуждае много, а именно Серджио Рамос. Добре, както и да е. Това ще си го правя извън видеото, защото нямам време за това. Единственото, което мога да направя за момента, преди да почна матча, е да сложа малко контракт. Наистина ще бъде от полза.
Така, в случая трябва контракт на Марсело. Може да използваме тези. Или директно. И така. Нали? Да. Оп, какво правя? Не знам. Сега на Филип Лам. И той изкарва 80. Така. Ох, пак натискам грешни копчета. Добре. Остава Дани Алвес малко. Мисля, един или два контракта. Само ще му сложа. Олеле, къде го хвърлих, без да искам да натиснах един повече. Така, и Карим Бензема. Така мисля, че е добре. Без да искам хвърлих Дани Алвес на чели 93. Както и да е. Мауриньо да се нуждае случайно от контракт. Не, може да му сложи. Между другото, FIFA пак направи апдейт и вече всичко почти е до 108. Рейтинга на играчите може да стигне 108. Разбира се, не може да стигнете 108 Chemistry или 108 рейтинг. Но, както виждате, Team of the Season на серия А е излезнал, но може да стигнете 108 като ниво на, примерно, Хелт или контракт и да бъдат 100 чадъра, давайте да играем. Защото знам, че ще ви е по-интересно да играя, отколкото да ви приказвам глупости, които най-вероятно може и да знаете. Не ми трябва туториал, знам как да играя играта. Между другото, този отбор използвах в FIFA 15, не съм го ползвал в FIFA 16, да видим. Сега играя с него за пръв път на FIFA, не 16, но е 15 New Season, на по-новата версия. Да видим дали ще ми донесе същия успех, какъвто ми донесе и в FIFA 15. Колко глупо от страна на компютъра просто да ми даде топката. Що за глупост? Погледнете, Буфон просто ми подаде топката. Гледайте. Благодаря, в смисъл, един гол за мен, но няма смисъл да играем така играта. Скучно е. Хайде. Хамс Родригес. Много се бутат. И в момента телефонът ми ще ми се използва от ръцете всеки момент, защото са ми мокри ръцете. Това не е хубаво. Хайде, Хумус, браво, Хумус. Марсело. 81 пейс, ама не се усеща като 81 пейс, между другото. Усеща се като много повече. Центрирането за Суарес, право в ръцете на Буфон. Не знам дали съм го казал в началото на видеото, не помня какво вече, но ако не съм, кажете ми дали искате да продължа. Бензема крив съм. Кажете ми, ако искате да продължа с Road to Меси. За сега смятам. Буфон, спаси пак. Буфон е много добър вратар, както всички знаете. И го показва не само в живота, но и в играта е добър. Независимо, че няма толкова много рейтинг, колкото примерно Нойер е 90, а Буфон е 84 или 5. Кажете ми, ако искате да продължа.
Добре, не мога ли да му вкараме още един гол? Това не го броя като гол мой личен. Добре, давайте второто по време. Искам да му вкарам още един. Сигурен, че съм победил Ювентус както трябва, не с някакъв смешен гол, който дори не е мой гол, а просто грешка на компютъра. Айде, давай Суарес. Ето това е гол. Това е гол. Прехвърли го фон. Как се го пропуснеш? Олеле. Май го изсилих много, а? Май трябваше от тук да това на Сторадо. Май от тук трябваше да би. Хубавото е обаче, че доста свободни пространства се откриват, а мен на свободни пространства ме бива. Гол! Добре, това може да го считаме като първи мой гол един вид, защото другото, както ви казах, не го броя. Така, искам да карам още един, за да знам, че независимо резултат 3-0, искам да поне с 2 гола разлика, защото знаете, че другия не го приемам като мой. Защо имам чувството, че не играя на World Class, а играя на... Играя на World Class, нали? Да, всъщност целият Ultimate World Class. Бор е много лесно. Да не ме чуе дявола, ще си затворя малко устата на тази тема, че е много лесно. Защото сега може да... Ох, как зацепи. Олеле, как зацепи. Много лак. Хайде, Суарес. Благодаря, че пак ми дадохте топката. Много сте любезни. Добре бе, как го спаси това второто? Хайде Бензема. За малко. Смятам да спирам клипа веднага, щом свърши матча. Надявам се това клипче да ви е харесало. Ако е така, харесайте, казвайте на приятели да се абонират, абонирайте си и вие, ако не сте. Аз бях Файлов БГ и всеки момент ще свърши матча. Ето го и края. Надявам се този видеоклип отново да ви е харесал и ще се видим следващия път.